Бихте ли си извикали майстор или бихте сами си направили ремонта? Ремонта сама няма да мога. Бихте си извикали майстор? Майстор трябва да вика. Така е. Няма възможност, сама не мога. Разочаровани ли сте от майсторите до някъде, за това, че те се бавят, за това, че винаги има нещо? Да, изнервящо е. Да, действат малко зле на такова, защото стават панаири в апартамента, както сме в апартамент, ние не сме къща огромна. И аз правя ремонт. И стават панаири вътре и направо още да. Какво бихме казали на майсторите? Ето на мене във формата на майстор. Какво бихте казали на майсторите? Какво бихме казали? Откъде не знам? Да работят по-съвестно. Да, по-бързо. Ако не, по-бързо. тигана в глава. Или гайчен ключ, може би. Ти имаш ли да си зададеш въпроса? Ами да, може ли да ви питам, знаете ли какво е това? Да, тук се Това се слага за... Да. Ох, как беше? Пяната, където се запушват. Точно, да. Как се казваше? Да, това е пистолет. Пистолет, тук се мушка това и после се... Точно така. И втория ми инструмент, който питам минувачи. Трион. Ами, може би е под-тип на триона, но официално се води лист за ножовка. Ножовка е цялото нещо. Верно, че е И последното, най-лесното, това знаете ли какво е? Ето това не знам. Това е права. Супер. Браво! Значи след толкова ремонти... А можете ли да кажете други неща, се научили? които не ви харесват в българските фирми, които извършват ремонти? Един вид да дадете обратна връзка за това как се случва това нещо в България. Защото много добре почнахте с критиката. Мене това ме интересува. Аз искам да го чуя. Да. Не знам какво да кажа. Скоро не сме правили ремонти. А кога последно сте правили ремонти? Преди 3-4 години се 5 години. 5. Ако не и повече, защото тогава то ремонт няма да го забравя никога. Беше ужасно жестоко. При смяна на вратите. Смяна на врати, къртене, чудеси, беше като Бейрут вътре. 100% гипсокартони. Кое беше най-ужасяващото тогава? Кое е най-лошо впечатление ви? Смяната на вратите беше ужасно. Защо не са... Останали са дупки отстрани или нещо? Какво се е случило? То къде дупки, обаче ние не съобразихме. Просто само да махнем вратите, да сложим лесните и да си сложим новите врати. А ние разбивахме панела, той е панел. Разбиваме панела, за да може да такова. И след това, като се усети, то стана... Хайде, майстори, бъдете по-компетентни. Да, нямаше кой да даде съвети и е така. Не взимайте пари, а се хванете в работа. Стана добре, всичко добро. Много ви благодаря, особено за искрените отговори.